един спрямо друг, да не търсим своето, не се раздразня лесно, не е провокиран лесно, не мисли за зло, не се радва с неправдата, а се радва с истината. Ако нещо ужасно се случи, неприятно, инцидент се случи в членовете на тялото, той не се радва. Ако някоя част от тялото има болка, цялото тяло останало участва и страда с тази болка и се казва всичко премълчава, понася всичко и на всичко хваща вяра и на всичко се надява и всичко търпи. Възможно ли е това? Попитах, възможно ли е това? Ние можем да живеем заедно. Ние можем да служим един на друг заедно. И ние можем да се радваме заедно. Всички тези привилегии, които Бог е дал на тялото, са наши, когато ходим в пътя на любовта. Ефесяни 5 глава, Ефесяни 5 глава, 2 стих. Първи и 2 стих. И тъй бъдете подражатели на Бога, като любезни чада. Бъдете подражатели на Бога, като любезни чада и ходете в любов, както и Христос ви възлюби и предаде себе си за нас. Ходете в любов, така както Христос ни възлюби. Защо е възможно? Защото Христос живее в нас. И живота, който сега живеем, ние живеем този живот в Христос, чрез вярата в Сина на Бог, който ви възлюби и предаде себе си за нас. Защо? Христос даде себе си за нас, като една жертва на Бога, благоуханна миризма. Благоуханна миризма. 1 Йоан 2 глава, 1 Йоан 2 глава, от 6 стих. Но който казва, че пребъдва в Него, сам е длъжен да ходи, както е ходил Христос. Ти пребъдваш в Христос. Това означава, че ти си оттеглил от пътя на злите, изоставил си този път и си тръгнал в пътя на живота. И това, което трябва да правиш, е просто да следваш примера на Христос. Виж как Христос обича. Виж как Христос живее. Виж как Христос помага на другите. Виж как Христос приема. Виж как Христос прощава. Виж как Христос живее и води своите хора. И прави така, както Той е правил. Не можеш да сбъркаш, ако подражаваш на Христос. Не можеш да сбъркаш, ако живееш както Христос живее. Който пребъдва в Него, означава да ходи както Той ходил. Нека да прочетем 15 стих. Не любете света, нито каквото е на света. Ако люби някой света, в него няма любов към Отец. Казва ни тук, поставете любовта си на правилните обекти. На правилния обект. Постави любовта си, чувството си на правилния обект. Нека да ви го обясня. Ако вземем, например, имаш семейство, един мъж има семейство, има жена, има пари и всичко е наред. Постави любовта си на правилното място. Ако поставиш любовта си в парите, няма да използваш тези пари, за да се погрижиш за семейството, за жена си. Ако поставиш любовта си в жена си, ти ще използваш парите и без значение, че ще свършат, защото обичаш жена си. И ако имате деца, ако имаш деца и пари, и ако обичаш парите си, децата ти няма да имат нищо, защото обичаш парите си. Но ако обичаш децата си, тогава можеш да си изпразниш цялата сметка и да си погрижиш за тези деца. Постави любовта си на правилния обект. Не в света, не в нещата в света, а нещата в света, които имаш, парите, материалните неща, работата.
и всичко, което имаш, което си спечелил. Не слагай любовта си там, но служи любовта си в хората на Бог и използвай работата, всичко за хората на Бог. Защото страстта на плътта, всички тези партията в плътта, пожеланието на очите, гордостта на живота, те не са от Отец, но са от света. И светът преминава. И всичките му похоти и страсти. Но този, който върши Божията воля, ще пребъдва до века, завинаги. Кои са тези хора? Ние сме тези хора. Ние ще пребъдем завинаги в името на Исус. 1 Йоан, 4 глава, 7 стих. Любезни, да любим един друго, защото любовта е от Бога. И всеки, който люби, роден е от Бога и познава Бога. Всеки, който люби, роден е от Бога и познава Бога. 20 стих. Ако рече някой, любя Бога, а мразя брат си, той е лъжец. Ако каже човек, любя Бога, а мразя моя брат, той е лъжец. Защото който не люби своя брат, когото е видял, как може да люби Бога, когато не е видял? И тази заповед имаме от Него, който люби Бога, да люби и своя брат по същия начин. 5 глава, 2 стих. По това познаваме, че любим Божиите чада, когато любим Бога и изпълняваме Неговите заповеди. И заповедите му не са тежки. И после Бог ни казва в 2 Йоан 6 стих, 2 Йоан 6 стих, и любовта е това, да ходим по Неговите заповеди. Тая е заповедта, в която трябва да ходите, както сте чули от начало. Ето какво Исус каза на своите ученици преди да напусне този свят, и Той го казва и на нас, защото знае какво е направил в нашите сърца, и това добро, което е поставил в нашите сърца, дявола няма да ни го отнеме. Йоан 13 глава, 34 стих, нова заповед ви давам, да се любите един другиго. Как трябва да се любим един друг? Както аз ви възлюбих, така и вие да се любите един другиго. Не големият аз и малкият ти, но не превъзнесен над другите, не превъзнесено на егото, но има и концепцията на семейство, концепцията на едно семейство, Божии деца. Нашите таланти и дарби са различни, нашата роля и функции в тялото са различни, но ние служим един на друг. Ето защо се казва, обичайте се един друг, както аз ви възлюбих. По това ще познаят всички, че сте моите ученици, ако имате любов помежду си. Йоан 15 глава, 9 стих. Както Отец възлюби мене, така и аз възлюбих вас. Продължавайте в моята любов. Ако пазите моите заповеди, ще пребъдвате в моята любов, както и аз опазих заповедите на Отца си и пребъдвам в Неговата любов. 12 стих. Това е моята заповед. Да се любите един друг. Превъзходен път, по-превъзходен път, най-превъзходен път. И причината, поради която Христос ни показва този по-превъзходен път, е ние да ходим в този път. И за това е необходимо решение. Като стоиш, братко и сестро, за да тръгнеш, това, което е необходимо, е да станеш, да се изправиш и тогава да започнеш да вървиш. И ако искаш да стигнеш до мястото, до което искаш да стигнеш, за това е необходимо решение. Затова Господ казва, че едно решение ние трябва да го вземем. И ще вземем това решение всички заедно. Казах, че ще вземем това решение всички заедно. Да тръгнем по по-превъзходния път, ходейки по този път. Да обичаме Бог и хората на Бог. Хората на Бог
високи, ниски, едри, слаби, без да гледаме на външните неща. Това са хора, които може би не заслужават любов, но това не е любов по заслуги, това е любов по милост, по благодат.